организационни ще ни запознае нашата председателка Весата Лапталанска. И информация ще направи председателя на градския съвет на БСП, на БАС, Борис Цветков. Има ли някакви други предложения за нещо, да се занимаваме? Няма. Да гласуваме. Давам думата на нашата председателка на Обединения съвет на БСП. Обявяваме дневния ред на събранието. Избор на ръководител. Обявяваме дневния ред на събранието. Първа точка избор на ръководство. Втора точка информация за взети решения на градския съвет на БАС. Информация ще изнесе Борис Цветков. И едно съобщение ще направим по случай 7 октомври. Тъй като времето ни е ограничено, в рамките на 40 минути трябва да мине събранието, другари, защото следва друго заседание след нас, което е по-важно. Затова набързо ще дам предложение за заместник председател на БАС в район Искър, Калин Борисов. Организационен секретар предлагам Кристиян Дочев и касиер Диди Гълъбова. За съжаление не виждам Кристиян Дочев. Ти си говорил с него, да, съгласен. Да ти кажа от половината. Тогава остави него за следващото стане. Тия, които са тук и са съгласни. Мисля на другото заседание, което ще направим, то ще бъде по-голямо, защото с повече в задачи, които ще поставим. Добре. Ще оставим Кристиян Дочев. Тогава да примем. Ако има някакви други предложения за заместник председател. Познавате ли го? Това е Калин, ето го отсреща Калин. Приятно. Диди Гълъбова я познавате. Ако няма, давайте да гласувам. Да гласувам. Така. Тогава ще оставим Кристиян. Това беше първа точка, тя се изчерпи. Чек само по първа точка, също така нещо. По тази точка, не знам, които са по-дългогодишни членове на БАС, като Райчо, сигурно имат старите... Стойчо по-мален. Стойчо. Да, Стойчо и Райчо имат старите карти, нали имаш членство? Да. Сега, и ти имаш. Да, имахме цялата организация. Имаше цялата организация. Понеже някои са станали последните години членове на Българския физически съюз, допускам, че нямат карта или пък са имали, се загубили. Този списък, който го пуснах сега, за членската карта трябва трите имена. Множиш ли се кой? Да. На лесно, сега да видим. Дата на раждане май трябваш. Ето го и Кристина, сега ще се коригираме. Тоест, молбата ми е следната. В този присъствен лист всички хубаво да си се напишат, които са тук. Но, особено който няма карта, трите имена да си постави, дата на раждане ние ги имаме или не, и да пише отметка, там има, няма карта. За да може, обещали са ми до 2-3 дена, който иска да на членска карта да е със снимка, до 2-3 дена тук да си остави снимка. Или ще я ползваме, ще видим как, нали? От другите членски карти може ли? Те, понеже са тия са хартиени и се слага снимка, може и без снимка. 3 имена, картите си издават с или без снимка, но човека държи да има снимка, нека си донесе снимка. И аз ще му издадем. Това е по членските карти. Това презаписване върви във всичките райони, за да се знае, защото някъде целите партийни организации районите са ги направили членове на БАС. Сега се става. Значи имаме си примерно 25 члена, толкова са членовете, до година ще има конгрес, отчетно избора. Е хубаво да се направи този преглед на член. Да се върнем тогава, щом Кристиян дойде. Да. Така. Предлагаме да стане организационен секретар. Другите ги избрахме, само ти поне те нямаш. Ето го и Стойчо. Стойчо добре. Добре, Стойчо. Познавате ли го, Кристиян? Ето го. Познавате. Тогава няма други предложения. Да гласуваме да избереме Кристиян за организационен секретар. Готово, приема се. Да им е честито на новото ръководство. Да си пожелаем успех, да работим и да бъдем по-активни за бъдеще. Много ми се иска вие да бъдем активните и да можем по някакъв начин да се отличим от другите организации в
София и да поведем по някакси по-активно борбата. И тази година тя се очертава политическа, ще видим как ще върви, но иска ние да бъдем активистите. Разчитам най-вече на Кристиан Дочев. Който при него има доста млади хора и се иска Кристиан да е много активен и да организира нещата, така че да не виждат и да не забелязват. Това е което имам да кажа, друго няма. Да преминаваме тогава към втора точка. По втора точка, Втора точка, да. Припомням, въпреки че сме се събирали в горе-долу в този формат някакъв. Български антифашистски съюз е неполитическа организация по своята регистрация. Целта е да отстоява общочовешки, антифашистски каузи срещу насилието във всякаква форма и срещу политически опонент, каквито в България в политическата история има много такива случаи. И срещу по-слабите, и роми, и дори срещу жени насилие, срещу малцинства, етноси и така нататък. Регистрирана като неправителствена организация, обаче, Български антифашистски съюз обединява в голямата си част членове и симпатизанти на левите партии, основно на БСП. На Позитано, знаете, се помещава на 5-ти етаж, много от стаите, сигурно половината стаи на 5-ти етаж са за антифашистски съюз. Дори цялата тази сграда, където сега е Позитано, е била на активните борци против фашизма и капитализма. И БСП, преди това, като се налага да напусне партийния дом, е взето решение да се намести в тази сграда, в която между другото има и много, вече има и частни фирми долу, върната реституция на 2-3 магазини и така нататък. Тоест, самия факт, че са на един адрес в една централа, показва, че въпреки, че формално е неполитическа организация, по много от каузите и битките са рамо до рамо. Какви са председател на Българския антифашистски съюз е Чавдар Стоименов? Има заместник председатели, в самото ръководство има ветерани, както и в нашия район, участници в Втората световна война, антифашисти, партизани, атаци и така нататък, възрастни хора. Има и млади хора. Има райони, където председателите са млади хора и хубаво тук, че сме относително по-млади, нали, и ръководството и така нататък. Градският съвет се състои пък от организациите в София, има и областен съвет и така. Една от важните задачи е, чрез вестник Жара, да отстоява тази кауза на Българския антифашистски съюз и чрез други прояви. Например, само за последния период ви отбелязвам, че отбелязахме годишната от разстрела на Вапцаров и другарите на гарнизонното струвище. Това е проява, която всяка година се събират над 200-300 човека. Тази година ние като организатори Градския съвет на антифашистски съюз имаше, някои от вас бяха на гвардейци, които ги привлякахме, въпреки че те се чудеше шефа. Той се подмазва на президента, Плевнелит, на колония, да идва ли, да не идва ли, без музика и така нататък, но гвардейци бяха на пост и гвардейци поднесаха официалния венец от Народното събрание. Отбеляза се 9 септември. Знаете, тази година е 70 години от 9 септември. Всички сега събития тази година и до 9 май другата минават и в подготовка на отбелязването на 70 години от победата на 9 май, които ще е до година на 8-9 май ще са кулминациите. С всички видове конференции, прояви и така нататък. От тази гледна точка, проявите, между другото, много важна проява в този период, говоря от отбелязването на разстрела на Вапцаров и другарите му. 9 септември сега се върши само преди няколко дена юбилеен 15-ти фестивал на сребърните чучулиги. Сребърни чучулиги са казвали преди 100 години на социалистите и техните пропагандаторски, пионерски възможности в самите населени места, защото това е било обикновено ученият човек, най-будният човек, детето, което е пратено да учи, обаче то освен да учи, е попил и е видял колко е важно да има справедливост и да има борба за справедливост, социална справедливост и равенство. И връщайки се в населеното место, дали като работи, дали като учител или нещо друго,
той е човека, който е бил примера на всички останали. На богатия детето, примерно, знае, че трябва да стане нов шеф на фабриката, да умножи имота на баща си. На бедния няма никаква възможност, а това някой път са случвали на богати хора децата, които са отивали, рискували с изследване, възможности и така нататък на фамилия, на рода, но той като чуе, нали, каква е каузата и борбата, се присъединява. И тогава, това е било 1998 година, в район Красно село, на една женска мероприятие. Там жените социалистки са събрали антифашистки, правили са си кексове и така нататък, нали, да се почерпат и са изпяли 2-3 песни. И от градския съвет на БАС тогава Симеон Игнатов и другите, са видяли и са казали, едно време имаше, знаете, Ален Мак на политическата песен в Благоевград, от цял свят идваха хора, млади хора, пееха. Чули са тия хубави песни и са казали, защо да не поканим и други такива от София и от страната, и така вече 15 години. Ето, Симеон имаше възможност, други от вас сигурно също имаха възможност. 2 дена на Позитано събрание така пълен, 1000 човека, възрастни баби с руски облекла на фронтовачки, млади деца от Ямбол, от Сливен, от Варна, от еди къде си, от София област тук, от малки и големи селца, на практика от 2/3 от общините на страната се събират и има 2 фестивала. Единият е 15-ти фестивал, беше тази година на антифашистката и патриотична песен Сребърни чучулиги, а другия е 12-тия поред фестивал на фронтовата песен Алеша. Някои участват с едно изпълнение за единия, с едно за другия. Има някои, които участват и в двата фестивала и така нататък. Журито е много затруднено. Знаете, хората сами си плащат билет за автобус или бензина. Организират се с по-голям състав, 15 човека микробус, плащат си да дойдат на Позитано, да изпеят и да се приберат. И за всеки участник правим една награда, грамота, че участва, а за първите 5-10 печелят 2 неща. Първото е сега на 15 викана, запишете си, на 15 ноември, събота, от 11 часа в зала 7 на НДК. Това е на 5 етаж, едни зали 7, 8, 9 са. Около 200 места са, ще има покани официални. Това ще е гала концерт. Тоест от всичките тия 200-300 изпълнители, тези, които са били отличени от журито като по-добри сред добрите, те ще дойдат да изпеят по 1-2 песни. И да получат вече, където се казва, и официалните там награди за лауреати на фестивала. И от вас се изисква, тук беше трудно да се седи по цялото време, защото всеки има работа. Това е от сутринта от 9, вечерта до 5-6. И всеки може да поседи 2-3 часа, да излезе, да се върне. Тук ще е от 11 някъде до към 1-2 най-късно, до 1 ще свърши. Тоест за час-два. Важно е обаче залата да е пълна. Ние не знаем колко хора ще дойдат, да докараме много столове, да не останат празни. Ако останем малко столове, хората да седат прави. Това ще си е проблем на организаторите. Но е хубаво, който не е могъл особено да види, да може да вземе внуче, може да вземе съсед, да чуе това ще една чаша са български, партизански, забравени други песни, другите са руски. Отечествено-фронтовски, пак любими песни, изпълнени с душа от хора, които, пак ви казвам, го правят само заради каузата. Нито получават пари за това, напротив, от жалъка си в тази криза и в този тежък живот отделят, за да дойдат, втори път ще дойдат, за да ни пеят. И в тая връзка, това е важно мероприятие за 15-ти, от сега трябва да мислим как на теоретично ниво, на практично ниво. Целият ден, не, от 11 до 1. От 11 до 1. Да, най-много до 2 дена. Тоест, който иска 11 часа да е зала 7 на НДК, 5 етаж. 7 ноември наближава също. Други партии правят, по-лява партия, т.е. Комунистическа партия прави някакъв час има отгледане, който от нас иска, винаги може да отиде да поднесе цветя на паметника на Съветската армия или на друго место, където прецени. Но пак ви казвам, от сега да мислим като организация, като колектив, като другари, какво правим за повдигане на темата, за разговори, за конференции и други прояви в навечерието на догодина на 9 май. Имаше Национален подготвителен комитет, служебното правителство, разбира се, ще каже, че пари няма. В комитета влизаха и шефа на
беше под патронажа на Михаил Миков, но председател на Инициативната 2 беше министър на отбраната. Идеята беше да се отбележи 70-та годишнина от 9 май с всички съпътстващи през това прояви, в която ние включихме годишната на 9 септември, като прелюдия към друго. Но като това не стана преди да се загуби властта, сега със сигурност те няма да го задействат. Тук зависят Съюза на ветераните от войните, Антифашистския съюз, за офицерите и сержантите от запаса. Това всичките са неправителствени нации, които ако отидат при министъра и кажат какво правим за 9 май, би трябвало да им тежи думата. Но пак казвам, тук аз от време на време посрещам Чавдар Стоименов да работи. Но ние като район също, като наближава, знаем, че ще има голям парад в Москва, ще има хора, сигурно един-двама от България ще поканат Чавдар Стоименов или някой друг да отиде. За ветераните трябва да им се покланяме, но трябва да си знаем, че ние сме хората, които ще пренесат историята. Стойчо, Райчо и всички вие в тази зала и вашите хората около вас. 103 000 живи ветерани са останали. Правете сметка, това е било преди 70 години, те са били на 15 години или на 18 години. Плюс 70, сега са на 85-90. За съжаление, между 8 и 9 хиляди губим на месец. Те вече са на 90-100 години. 70, 80, 90. Тоест, работата да се пренесе борбата срещу фашизма, победата на фашизма е в нашите ръце. И в нашите глави. И в нашите усилия. Това ми е отклонението, значи градския съвет весело активно се включва, Стойчо също идва. Там се обсъждат нещата, опитваме да си... В 3 района нямаме организации, опитваме се да ги създадем. В нашия район виждате, че се активизира с вашето включване, вече с избор на ръководство с различни отговорници. И вече фашизма, защото ние сме антифашистски съюз, е в най-различни измерения. То е в насилието срещу жените, срещу някъде дете от възрастен, срещу възрастен срещу дете, на хората от селото, примерно, защото са елитиси, на хората в бежанците, които са настанени тук в Космоци и Казичене. Насилието, нетърпимостта, фашизма е в най-различни измерения. Те дори може да са замаскирани от нещо, което ние не можем да разпознаваме. Но въпрос на всички нас е, когато видим такава несправедливост, да изкоментираме, да я споделим, да съберем другарите си и да помислим какво да предприемем, за да разобличим, за да преодолеем, да спрем, да предотвратим тази несправедливост. Завършим. Имате ли някакви въпроси? Заповядай, Христо. И аз искам да кажа следното нещо. Ние смятахме, че фашизма с Втората световна война, вече го победихме и приключихме. Това не е вярно. Вие виждате какво става. Тук преди една седмица една статия превеждах, един американски професор от Южен щат, който заявява, че Америка е готова за фашизъм. Така е заглавието на статията. Америка е готова за фашизъм. И дава там как се развиват около 6 големи организации фашистски с 1380 фашистски подорганизации. Съществуват сега. Вие виждате, че тези, които фактически, то пак е с един професор американски го казва, че Обама не управлява, управляват големите милиардери. Те управляват заедно с разузнаването и с мафията. Те са, които управляват щатите. Факта, че те правят всичко възможно за световно господство или Deutschland über alles, нали, Германия над всички, и се оказва, че фашизма, именно тези хора, които сега се водят, нали, Билдербергерския клуб, преди това са били в нелегалност, неизвестни, но именно те са поддържали именно издигането на Хитлер на фашизма. Имаше една книга, съм я чел преди, може би, 60 години или 70. Съветника на президента, който е
съветник на американския президент, но се движи из Европа като изключителен ценител на картини и се движи между върхушката на хитлеристите, на фашизма, и по този начин той върши разузнаването. Но именно там се разбира, че те снабдяват хитлеристската армия Америка с самолетни мотори. Той ги организира тези работи. Сега, виждате в Украина какво стана. Те създадаха една фашистска държава, възбудиха фашизма. Толкова с години фърлиха милиарди долари и възбудиха фашизма. На тях им е необходим фашизъм. Те се готвят за фашизъм. То път световен фашизъм. Има много данни, че нощно време по хоризонт, предаването там, въпроси, отговори и така нататък, се правят изказвания. Всички комунисти трябва да бъдат изтребени до крак, тогава ще се оправи България. Виждате също така какви отношения имат русофобите. Ами русофобите, това са си готови фашисти. Това са хора издънки на нашите фашисти. Единствено България имаме тук, която не признава, нашата власт не признава бившите партизани, бившите ятаци и така нататък. Докато в Испания, в Италия и така нататък, в Франция имат официално всичко, нали, се водят като противници на фашизма. Кое надделява тук? Надделява. И ние мълчим. Мълчим. И зато аз съм написал една статия: за фашизма трябва да се говори. И съм я изпратил в Дума и в Ретро. Би трябвало утре поне в единия вестник да излезе. Мисълта ми е, ние, нашето задължение е за фашизма да говорим, да го разобличаваме. И аз сам пиша. Как аз ще забравя фашизма, когато съм виждал къщите на партизани и ятаци как горят, жената с децата стои на улицата, сняг вали, къщата им изгаря заедно с храната, с дрехите, с всичко и те остават голи на улицата. Как аз ще забравя фашизма? Когато би барабана и накарат да излезем всички на площада и там на камионетката на пръти са забити човешки глави на земята, обезглавени трупове на партизани. Това никога няма да го забравя. За тези глави взимаха по 60 000 лева. И нищо чудно сега разни институти да се облагодетелстват именно от това, че тяхните бащи или дядовци с тези пари за отрязани глави са създали той нещо, което сега те го придобиват обратно. Така че за фашизма ние трябва да говорим. Трябва да го разобличаваме, защото е опасно. Този път ще бъде световен фашизъм. Няма да бъде в отделни страни. Това смятам, че това е нашето задължение. И призовавам всички, който има възможност по интернет да взима отношение, да пише навсякъде, във всяка една страница, навсякъде, където може, използва всеки един случай да пише. Да разобличава и в разговори и така нататък. Това е моето, което става. Искам само да добавя Христо Джуров. Нашия почетен председател, професор Велко Вълканов, е писал много пъти, но тази година той има 3-4 статии, много хубави. И в Дума, и в Пенсионери вестника, и в Жарава. Грубо казано, на 2-3 месеца той излиза с статии. И в Нова Зора. И в Нова Зора. Правда. Просто там извънредно много. Както той се изразява, трябва да, щом сме антифашисти, трябва да се борим против всички. Това е. И другите, които искат да се изкажат. Да. Има ли други хора, които имат отношение и искат да кажат нещо? Кристиан май си готов. Не. Мълча се. Слушам. Давайте. По-добре всеки да каже който какво иска. Да си сверим часовници. Давай, Самел. Добър вечер, благодаря за трибуната. Опасна тенденция. Аз съм студент в историческия факултет на Софийския университет и от 3 години, когато съм студент, наблюдавам една изключително опасна
пошла и аморална тенденция, именно реабилитирането на лица, свързани с монархо-фашистския режим, реабилитирането на Богдан Филов, например, Александър Цанков, кървавия професор, хора, чието ръце са окъпани в кръв. В момента в нашия факултет, например, се говори непрекъснато за тях, организират се разни работи, пишат се статии за тях. Едва ли не тези периода на царска България и по-специално на авторитарния режим на цар Борис III се възвеличава. И това е в средите на бъдещите историци, учители по история и бъдещите професори по история. И, за съжаление, не съм чувал някой в самия факултет, в университета да взема позиция срещу това. И надявам се тук от Българския антифашистски съюз да се взема под внимание този процес и да му се противодейства. Благодаря. Други Аз не иска да се изкажа, но така стана, ще трябва да кажа две думи. 1944 година аз бях на 12 години и половина и ето каза Христо, действително така беше. Нашия край, Новозагорският край, Петко Енев, партизанския град Петко Енев. Например, Сеновиц, до Нова Загора 4 км. Горе в зимата, той се казва Доско и жена му там ражда детенце. Лузята, нали, колиби на улицата правяха и колибите там раждат детенцето. Обаче един възрастен идиот подразбрал той нещо, когато пасял там овцете, и тя ги изказва и вече блокират и ги фащат и двамата ги убиват. И на просто главата му дрязана и там на лозето нали, има колови, така сложена отгоре. И вечерта, вече когато блокира нашето село, тогава имаше легионери и браници. Те стари хора знаят. И те някои тя решиха да бягат, но които можаха да блокират и селото комунисти, както моите братя Бама и други, Чичо и други, хвана, които ги хвана и варя станали. И партизана тъй казваше. До сега е било така, фашистите не използвали, но цяната ще бъде така. Един за всички, всички за един. Равноправие ще бъде. Ай, този лозунг съм го запомнял и го казвам много пъти и продължавам, защото тъй. Обаче, малко се върна назад, баща ми сутринта става рано, упряга двата коня с каруцата, слага един типижик, сено му казвам Ислама, по каруцата, и момчето, което беше вечерта у нас, той го изпрати горе, дето горе нашите лозя се обаира до гората, и го изпрати момчето, партизанчи, и си замира. Баща ми тогава сеяха бустаните на високите места, каманаци. Баща ми бере тини и пъпише в каруцата, идва в къщи, има един голям орех и под орех ги слага и фърят един чул и кой мири и те, на агънца дават, на теленца дават и дават. Обаче идват към 11 часа от Сливен, от Нова Загора, жандармерия и с кмета. Байславе идваме до прида. Кметът казва, Байслав на моя баща, няма нищо, аз се гарантирам. Не. И големи шишови, тя за плевника почна да работи у сеното, у сламата, у хамбарите, у житото, у царица, и чумики бутят да търсят някой процент няма. Но така стана. И тогава кмета казва, аз ви казвам, че в Байслав не са идвали партизани, нямат нищо връзка. А тогава моите братя държава връзка с Ямбулския 6 оперативна зона Ямбулска отряд и Новозагорска отряд Петко Енев. Моите брати тогава предвидят. И те кореспондират с писма, с обувки и с писма повечето. И хора идват трети, бял клани с други, той продължали, идват с конете сутър рано или с колето, носят писмото и майка ми казва, махайте се бързо, ще взема кобилцата, защото се съмна. Но така беше предвидите. Имаше един, който казва, бай Руси Кумбала, той имаше 500 декара земя. Той пръв купи камион, пръв купи вършачка. И ни бягаме всички да видим който и нещо. Тогава експлуатира нас всички работи,
взима, той даваше да женат да работят, те бедни хора са, използва труда на тях. Но беше мисълта ми, че той, което е било, и сега дай ставка го махне вече. Но то си остава историята. То си остава историята. Благодаря. Венетка Аз само искам да потвърдя това, което каза Джуро. Днеска, тръгвайки, видях едно заглавие в интернет на списание Дивел. Вестник или списание? Вестник. В Щатите се разраства нацизма. Голямо заглавие. Искам да предложа, наред с това, че ще следиме проявите и ще даваме сигнали, ако има някакви филми, кадри, нещо от концлагерите, ако не намерим телевизия, която или серия от предавания в някаква медия, поне в интернет да ги пускаме периодично. Била съм в Освенцим, покъртителна картина, това за цял живот не се забравя. Цял живот остава явно. Това не е. Аз в тази връзка с практичното, което предлага Венетка, защото ние, щом сме се събрали в тази зала, дори по-младите в интернет и от родители и от други са научили. За да има ефект от нашата сбирка, това, което аз така го възприемам. Първо да помислим, ние да организираме, но да поканим и други хора и тук може да прожектираме всичко. С мултимедия на стената може да се прожектира и филм. Може да се дадат разпространят някакви листови. Но да видим, ето, когато примерно идва 11 април, 2 месеца преди това, февруари-март да почнем подготовката, за да можем да сме решили какво правим преди 11 април и отбелязваме точно, тогава знаете нали как е възникнал Деня на политзатворница. Тогава е освободен точно и Бухенвалд. На същия ден от тогава възниква. И реално погледнато, това може да е повод ние по този начин да си разпространиме позицията сред някакъв по-широк кръг хора. Втори вариант се сеща. Тук сме гледам сплотен колектив. Набелязваме си сега е зима, но примерно пак за пролетно време, март, април някъде, като се размрази. Недалече от София, защото примерно най-добре да отидем в краищата на Байпродан и на Балчо, ама са далече. Не всеки от по-възрастните може да издържи на това пътуване. А хубаво да има и млади и стари. Примерно едното ти е Ковачевци, другото е тук някъде около София. София област имат много места паметни. На София област, като почнете от Драгоман и стигнете до Копривщица, това е цяло. Пазарджишко също. Горе Милеви скалия, то е на 7 септември. 6-7 септември. Брезнишко, Трънско. Нали? Въобще от този край, разбира се, единия вариант. Отиваме с автобус, отбелязваме паметната дата или паметник или място. Ако искате, обядваме там по сандвич или нещо друго, кой каквото си е донесло или организирано. Поговорваме си по пътя там и си се прибираме. Не е нужно да се ангажира нощувка. Вече ако станем още по-добри в тази организация, може да го съчетаваме, отиваме, отбелязваме проявата, участваме в съответна конференция или поклонение или нещо друго, преспиваме и на другия ден се прибираме. Но това е въпрос, който пак ви казвам, ето ти едни най-обикновен състав, който не са антифашисти. Самите те. Сигурно такъв художествен ръководител е. Те дори могат да пеят всякакви песни. Но са чули за този фестивал, подготвили се една руска и една българска песен, партизанска, идват пеят. И те са си събрали. Те могат да си съберат пари за автобуси да се организират, ние да не можем. Опитни и млади и оправни хора за такова. Стига да има желание. Но ето две идеи за неща. Нещо, което се от Венетка тръгна. Тук, в нашия салон, на видеостена, с листовка или по някакъв друг начин, да разказваме за тези неща, не на нас, хората извън нас, а и който от нас също нещо ново мога да научим също. И второ, ние пък самите да увличаме пак хора, защото ние в този автобус си го представим или микробус от 30 човека, 15 ще са от тази зала, другите 15 ще са за първи път. И ще отидат, че видят, ето Венетка ми сподели внуци нейни внучка ли беше в Ковачевци. Бабо, какво е тук? Бабо, какво е това? Друго си е тя капка по капката, когато може да го казва вкъщи. Друго си е да го види там, да види къщата, да види нищо, защото в училище какво си му обясни? Това са едни кръговоци, комунисти, които са избивали хора
хванали са прасетата и така нататък в Белене. Нали? Взеха ни имота, оставиха ни на улицата, ние бяхме интелигентните, красивите, умните в центъра на София, те дойдоха от селата, необразованите, еди какво си, еди що си, и това капка по капка от 2, 3, 5 до 11 клас, не казвам навсякъде, има свестни учители. Но по телевизия, в училище им се набива в главата. И въпреки това, като завършат училище и ни видят някъде, гледаш, че ние сме най-загубеното поколение за партията и за каузата между 25, сега 30 годишните до 50. Тия, които с оставите и другите прояви свалиха и разградиха нашата старата система. Излезаха, протестираха, свалиха Лукано, свалиха това, свалиха они. Те дори вече, те както примерно Балчо помни с добро самия 9 септември, те помнят, не знам защо с добро, митингите на СДС. И това е, те са младите пенсионери. Те са тия пенсионери, които са по-младата част. Ако ги разделим пенсионерите на две групи, по-старите и по-младите, те са по-младите вече пенсионери. Са тия отровените срещу нас от зло. И друго, тия, които са младите, ако забелязвате на изборите, идват най-старите да гласуват и най-млади. Средното поколение го няма, работещо. Медицински сестри, учители, доктори и така нататък. Но човека, който за първи, втори, трети път гласува, му интересно още, идва, е сред тия хора, 3 към 1 ни бият, обаче има и... Добър вечер. 3 към 1 ни бият, но има и хора за нас. Тоест, въпреки тази пропаганда в училище, човека е видял и е казал, заради дядо ми, заради историята, заради каузата, въпреки пропагандата, съм за вас. И ние трябва това да отчитаме. Че срещу нас има на практика огромна пропагандна машина, която е взела образованието. И ние с разговори, с апостолска работа, с тия прожекции, които Венетка предлага, с листовката, която нещо ще правим, трябва с отбелязването на дати, събития, както е разстрела на Вапцаров, паметници, които все още са съхранени, включително и в нашия район, Димитър Миленков. Покрай всичките тия факти от историята, ние да се опитваме да си съградиме нашата си истина и нашата пропаганда. За да имаме позиция. Иначе ние си оставяме в нашето си съзнание, а живота около нас просто си тече по друг начин. Да, само да добавя и на Венета и това, което каза нашия председател на градския съвет. Например, Ковачевци. Моето село е Ловдол на 4 км. Създаден Радомирския партизански отряд. Имам мястото 1943 година да се отиде. Или примерно Цветков каза за Трън. Иждвело и трънските села, но най-много примерно Стремзимировци, паметника на Славчо Трънски, селото Бухова, или примерно Ястребинчетата. И говорим тези неща. Или всичко, което е, примерно, Добринище, Банско, Разложко. Тези посещения трябва да се правят. Това, което е по-близко, иначе... Отбелязване на 100 годишната на Славчо Трънски, не знам дали си чул. Знам, чел съм, да. Сега знаеш, който иска, особено който от Трънско или Перничко и Брезничко. Сега ще има след следващата седмица 10 дни в Перник, в историческия музей. Мисля, че от 17 часа ще видим точната дата. Да кажем, който иска, и ако се организира някой с кола, просто да го напълним. Като при нас, ако ще хода с кола, 3 човека могат да 4 да закарат. Или друг, ако някой ще ходи, да му качим, ако един иска от района, качваме го, идва до Позитан и оттам тръгва с общата кола с другите хора. Понеже спомена Цветков за Славчо Трънски. 1962 година аз бех секретар на Комсомола в Перник. Направихме поход по канала на Трънския партизански отряд, фактически от София, Перник, Брезник, Трън. Денчо Знеполски беше водещия, Славчо Трънски, Славчо Радомирски, нашия, Тодор Ярославски. Партизаните, живите тогава, те вече не са от Дупнишкия партизански отряд, един поход с над толкова 30 000 души. Разбира се,